Pensaste, tu mesinien, seris pentru novini romanes, andi Bulgaria pune 24 ferm, mesinion Rana Hristova. O nevelișnă documente să dărgem bud po serios în zăștite за първи пъти си биометрична данес просто в отпечатък ята роду и да въста. А след известно време кова възможно за електронна идентификация да вкатнега с служебно министери на вътрешната работи Калин Стоянов. Анго журналистка, когато получим газ и първо лично картата рунево поколение. Възраждане позиция са след като и поканата Рогер се ресе с консултация за парламентарно правителство, партия Старопартия си категорична кой единствено правителство, когато ка подкрепили си Венгере Манданченца. Случаи тари маймунско вариоси потвърди Анди София, да капо кажинено дане старо сайте тари столично регионално здравна инспекция, таро периоди 10-16 юни 2024 година, таро дане старо национално центари, таро заразната и паразитна болеския, таро на тяло таро дрежи и ко последно отчетно седмица на най-регистрираме авер случаи таро заболяване. О пациенти си да сковачена на патовин гасани чужбина, о зарази ме, само заради сайлове скере лечения си назначи ме, тари специалистка тари инфекция. Трианто до Еврешен горо шофьори бих ниш какоро, тъй с положителна проба за алкохол, тя вам гяз патрукан да опитите избегнено проверка. По интерентацион на 15 юни ко дромаш Карогав, а времето и Черничево, а водачи кергяз опитите за Бикалино и полицейско века, колата че вам гяз песан до Калники. Вескоро тести очетим гяз, и ек тялото са на допан процентя и димесне веске талони за медицинско изследване, ама с не откажиме кръвна проба за химически анализ. Оводачи с не задържиме, тъй като се е водино без разследване. Са пира в гяз песко център Янди Дубница, облича го и пилоко след обед на саха като от виноласков. Почивско централно площади са вода. Минувачи от спендете си минене са пес, която за пъти нова с пескарики близко градина. Онар да коментирам дека остав се безопасната и си нормално тересо през Орико градска среда. Где е спокъсната роек социална мрежа с качин де клипи, когато покажи не са оста по виноласт, таро е кафета ко площади. Жителя таро столично квартали и дружба Пененка и Венгере урадят хабио я шави грешка таро енерган и дружба техниця вместо 220 волта му кое 390. Онар да таро блоки Пененка и Венгере урадят водине на старколедна лампес. Чорки бензиностанция ми Стара Загора, чолан до арести, да вкат не реши меам леско заседания ми Стара Загора, която определен дей най пари мярка. Задържи ме си по стража, о, проби сяло те наше удари полицията и тега радо очеха, когато си неленца ко грабежи. С News 24/7. Ако харесва туменге да вкасва керас туменге, подкрепите на мен като посредине на мен на Instagram, Facebook и тъй по TikTok. Тайте абонирате мен, ама рекана ли сте до YouTube.